Ами, без искам цъкнах вместо Playboy Friend, цъкнах Join Random, той взе, че влезна до други хора и си към фак, сега ще му чуят. Нали, мога да не говоря просто, обаче просто си викам от F4. Треска на деля. Да. Да видим какво ще стане. Кой ще записва? Крил ти ли? Аз правя така и се чуя къде си. Ти си още вътре. Кажи здравей на Vlog Nation-а. Здрасти! What the fuck? Как си бък на това? Как ми прилизна играта? Е! Ти защо... Аха. О, влезна. О, как се бъдна, човек! Хело! Тук ли си? Хей, чух звук. Силве. Какъв е този звук? Абе, Силве, бе. Fuck. Силве, аз умрех по абсолютно същия начин. Аз се спрях за секунда да си наглася малко звука, да те увелича леко повече и като се качих горе на тази платформа, просто теб те няма. Аз мисля, че ти беше сред мен, ама да. Динг динг! Рин дин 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 Ставай. Рин дин. Ами опитах се, ама не се получи. Ох. Не успя. Как се бъгна и ти. Аха, ето значи на тебе ти бъгнато също. Някъде тук трябва да съм умрел, беше същата стая. О, о, какво е това? Какво е това? Прилича на... Много е грозно. Ама, какво ти прави? Рип, о, не искам да ходя там. Боже, на какво? Нямам стамина обаче, нямам стамина. Моля да го скача отгоре. Това се приближава към мен, ужас. Има още едно. Ама какво правим тогава, ако са две? Ама не искам да съм тук вътре. Ама кефи ме как той не ми обръща внимание изобщо. Той не ми обръща внимание. What the fuck? Ужас, но... Опитам се да го прискоча. Не виждам съм. Човек, те всички стаи изглеждат еднакво. Знам. Чакай! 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 Дани! Чудесно, разделихме се. Оу. Ами, това е моят край, като гледам... Да не ли, да не умря, бе? Защо пак пише Return to the Bell? Въпросът е на къде е изхода? Насам ли беше... Ой, не мога да повярвам. А, ти си тук! Не мога да повярвам. Сина, намерих камерата! Добре, добре, давай да си ходим! Махаме на тук изход. Какво е там това величината, което свети? Не знам, не знам. Там не е ли това нещо? Свети, а не бяло. Чуваш ли го този? А това може би е кораба. Да, да, това е кораба ни. Хелп! Какво? Хелп! Не онзи! О, о! Камерата! Не, камерите! Къде е? О!
Къде е? Къде е изхода? Къде е изхода? Къде е изхода? Къде? Къде е изхода? Да къде беше изхода? О, той ме видя пак, май. Къде беше? А, натам. Добре. Фак, стъкнах се. Човек! И двете канели са тук. Да, тук са двете, да, всеки двете. Я да видим кой е излезнало. Този буквално те грабна и аз си взех камерата и си викам, окей, сега си убия, ако умре, аз просто тръгвам. Да. И той те замери, хвърли те по мен и аз умрях. Ужас. Има още едно. Има още едно. Какво правим тогава, ако са две? Виж, то гледа тебе през цялото време, мен не. Да, ти си просто като камера мен от National Geographic се едно. Гледай! Гледай, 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 гледай! Гледай, гледай, гледай! Гледай, гледай, гледай! Бягай! Онова там, онова там, онова там! Вау! Що не? Уааа! Ти на камерата не се обещам. Чули ли това звук? Да, да, чул го. What the fuck? Крил ти ли той е? Телепортира ли се? Кво е това там? Това същия ли? О, ами това е моят край, като гледам. Той идваше към мене. И двете камери са тук. Да, и двете ли? Двете, да, същи. Yes. Как клик на клипа го няма на 2D паметна? Прежуй. Чеше си тъфяците. Вау. Да. Чакай. Саунд ли? А, Rescue Hook ли? What? Rescue Hook. Какво беше? Нищо. Вярно, че нашия такова се беше изстрил. Аха. Снимаме как мисля. Не! Айде, не си. Давай. Твое. Твое. Как се бъг в мен? Вау. Да. Интересно. Как се чувства? Нали? Мале, как се чу заради микрофона. Ама имам чувство, че сега, като сме пак обратно... Дани, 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 Дани! Какво, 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 какво? Не, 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 не! Крил ти де? Силвет, това е dead end. Аз съм dead end. Това е dead end. Оу! Помощ! Бяга! Оу! Не мога! Трябва да намери изхода. Кво е това? Със стил ще си излезе от тука. Намерих изхода, добре. Свърши батарет. О, не, човек. То така ме стресна, че си изключих Instant Replay и не го клипнах това. Няма нищо. Дори не виждам къде е камерата, вау. Я да видим. Вау. Опс. Вау. Какво ще кажеш за това? Да. Керинг! Значи е нашия, така беше изстрил. Аха. Снимаме как мисля. Не!
Какво за това? Не, фак! Онзи да потиде. Силве, това е Dead End. Аз съм в Dead End. Това е Dead End. Бляг! Какво ме бляг? О, не, човек. То така на стресна, че си изключих Instant Replay и не го клипнах това. Няма нищо. It was just a dream. Както в друг бях казала, друг клип, бе. It was just a dream. Sometimes I feel like somebody's watching me. Как ма кажа?